вечер, България! Започва последният печели. Едно дълго бягане с препятствия в три етапа. Препятствията ще поставям аз. А ако вие смятате, че сте достатъчно подготвени, за да ги преодолеете, заповядайте при нас. За да се запишете за участие, е необходимо само да влезете в сайта на Българската национална телевизия и да попълните анкетната карта. А сега насочвам вниманието ви към откриващият въпрос за днес. В кой американски щат се намира мегаполисът Чикаго? Хайде да играем последният печели! С аплодисменти посрещаме 13-кратният шампион последния печели Борис Русев! Добър вечер, Боби! Добър вечер! Как си, шампионе? Благодаря, добре! Да видим обаче кои са днешните опоненти в този епизод. Срещу теб се изправя Павлина Колева! Добър вечер, Павлина! Добре дошла в нашото студио. Аплодисменти и за третия участник в този епизод. Неговото име е... Велимир Младенов! Добър вечер, Вели! Добре дошъл в нашото студио. Добре, здравейте. Аплодисменти и за четвъртия играч днес. Неговото име е... Васил Димитров! Добър вечер, Васил! Добър вечер! Добре дошъл в нашото студио. Благодаря. Павлина, каква е твоята история? Какво трябва да знаем за теб? Казвам се Павлина, на 49 години от София. Работя в детско заведение в Ясла. Гледам деца. Чудесно! Да. Имам 15 годишен син. Обичам да чета. Това е. Коя беше последната книга, която подхвана? Последната Майстор и Маргарита. Ах, че хубаво. Ти вероятно я препрочиташ. Да, препрочиташ. Има доста интересни неща. Да, много, много. А колко е хубаво да препрочиташ стари книги. Винаги можеш да откриеш нещо ново, което си пропуснал. Какво ти дава работата с толкова малки дечица, Павлинка? От голямо удоволствие. Нали? Да. Аз ти пожелавам от сърце забавна и успешна игра и да се срещнем в трети крак. Велимир, какво трябва да знаем за теб? Каква е твоята история? От София съм. В момента работя като автомонтьор. Имам доста хобита в сферата на спортовете, водните спортове, като плуване, бодиборд, с музика също се занимавам. И за мен е чест да участвам в едно предаване, което показва различна гледна точка от комерциалните шоута по телевизиите. Много ти благодаря. Много мило. Ходовач аз, двигатели или електроника? Ходовач аз и двигатели. Чудесно. Вели, пожелавам и на теб успешна и забавна игра. Добре. И да се срещнем в трети кръг. Васко, добре дошъл. Какво трябва да знаем добре за теб? Добре, Саварли. 45 години от София. Две деца, разкошни. Занимавам се с краставици, домати, оранжери. Значи български производител. Неблагодарна работа, но... Васко, теб кой те мотивира да дойдеш при нас? Да не би да има намесена жена? Винаги. Винаги? Винаги. Пожелавам и на теб успешна и забавна игра и така да построиш играта си, че да те отведе право в трети кръг. Борис е нашия действащ 13-кратен шампион. Боби, каква ще бъде днешната визитка за нашите зрители и за играчите? Ами казвам се Борис Русев, роден съм в Велико Търново, преди 48-9 години. Живял съм много дълго време в Търговище. Сега живея в София от 18 години. Преподавам на прекрасни ученици от две столични училища, 31-во и първа част английска гимназия и се чувствам много добре в тяхната компания. Боби, и на теб пожелавам в днешната игра забавна и успешна да е тя. И да се срещнем, знаеш къде. Трети кръг. Да не губим време и да играем последния печели. За да започнем обаче, някой от вас трябва да ми даде верен отговор на въпроса, който преди малко зададах на нашите любими зрители. Ето го и днешния въпрос. В кой американски щат се намира мегаполисът Чикаго? Боби. Илинойс. Илинойс е верен отговор и шампиона получава правото да стартира днешната игра. Боби, ето ги и нашите сфери на познание за първи кръг. Висша мода. Штрихи от миналото наше. Лебед и недовършен живот. Как стартираме играта, Боби, днес? Надзърнем в штрихите от миналото време за 20 точки. Добре, седен историк. Това е абсолютно логичен избор. И така, за 20 точки въпроса в штрихи от миналото наше звучи така. На кой български престолонаследник
е кръстник генерал Данаил Николаев. Боби. На Борис трети. На Борис трети е грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Павлина. На Симеон втори. Това е верният отговор и 20 точки летят към сивата банка. Браво, Павлинчик. Генерал Данаил Николаев е първият офицер, получил най-високото звание българската армия и е наричан патриархът на българската войска. Именно той кръщава престолонаследникът с вода, донесена от река Йордан. Актът е придружен с обичайната амнистия и опрощаване на данъци. Но с увеличаване с една единица оценките на учениците. Така че няма нито един, който да е повторил класа. Продължаваме напред с Павлинка. Следваща сфера и за колко точки? Штрих от миналото наше за 10. Добре, ето го и въпроса за 10 точки. Кой български монарх с манифест от 1915-та, Борисе? Вече цар Фердинанд. Точно така, това е цар Фердинанд първи. 10 точки в червената банка. Да, въпросът до край звучи така. Кой български монарх с манифест от 1915 година обявява война на кралство Сърбия? Верен отговор – Фердинанд. В своя манифест той нарича Първата световна война Европейската война. А включването ни в нея с надеждата да възвърнем изконно българските земи, отнети след Балканските войни, определя като нашето дело е право и свято. Продължаваме напред с Борис. Недовършен живот за 20 точки. Добре, 20 точки в недовършен живот. Ето го е въпрос. Как се казва имението в Мемфис, в което Елвис Пресли живее 20 години? Павлина. Грейнстоун. Ау. Грейнстоун е друго злато. Друго. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Васко, слушам те. Грейсленд. Грейсленд. Ето, това е верният отговор и 20 точки летят към жълтата банка. Грейсленд. Елвис живее в имението Грейсленд от 1957 до смъртта си през 1977 година. И това имение е един от символите, част от идентичността на певеца. Разбира се, днес Грейсленд е туристическа атракция. Васко, следваща сфера и за колко точки? Недовършен живот, 40. Оставаме в същата сфера. Стоп въпроса. Ето го и него. За участието си в кой филм Робин Уилямс получава единствената си награда Оскар? Боби? Обществото на мъртвите поети. 40 точки не влизат в шампионската банка. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Искате ли въпроса до край? No. Ето го и него. За участието си в кой филм Робин Уилямс получава единствената си награда Оскар за поддържаща мъжка роля? Павлин. 200 годишен човек. Втори грешен отговор. Трети, четвърти шанс. Да прибираме ли 40 точки? Добре. Мойса. А верният отговор е добрият Уил Хантинг. Робин Уилямс получава тази награда през 1998 година за ролята си на психиатъра, който наставлява талантлив млад математик. За съжаление, през 2014 година актьора сложи край на живота си. Продължаваме напред отново с Васил. Висша мода, 20 точки. Ето го и въпроса. В кой филм с участието на Ан Хатауей и Мерил Стрип, Боби? Претапорте. Какво претапорте? Се казва филма. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс, ето го и въпроса до край. В кой филм с участието на Ан Хатауей и Мерил Стрип се появява модния дизайнер Валентино Гаравани? Павлина. Не мога. Добре, благодаря ти, изключвам твоята банка. Да дадем шанс на Вели и на Васко. Или давате шанс на мен за 20 точки. Прибирам те 20 точки. Верният отговор е Дяволът носи Прада. Когато Валентино бил млад, френската модна индустрия е била много враждебно и настроена към чужди дизайнери. Особено италианци. Но той успява да спечели конкурс, който му позволява да се премести и да работи в Париж.
Първата му сериозна поръчка идва не от кой да е, а от Елизабет Тейлър, която се появява с негова рокля на премиерата на филма «Спартак». И това наистина е бил много сериозен тласък за неговата кариера. Паско, продължаваме ли напред? Продължаваме пак с висша мода 40. Оставаме във висшата мода, този път с топ въпрос. Точно. Ето го и него. Кой френски термин се използва за назоваване на облеклото, известно още и като конфекция? Боби? Трикотаж. Трикотаж, Боби, за конфекция. Браво, бе, Боби. Френско звучи. Да, звучи ти френско. Но не е трикотаж. Втори, трети, четвърти шанса. Ще приведа тези 40 точки, за да ви припомня верният отговор. Този термин е претапорте. Претапорте се превежда като готово за носене. Дори и големите модни къщи произвеждат дрехи претапорте. А какво значи от кутюр? От кутюр е висша мода. В тази мода дрехите са уникати. И те са с много, много вложен ръчен труд. Продължаваме напред отново с Васко. Сменяме недовършен живот 10 точки. Добре, добра тактика. 10 точки недовършен живот. Ето го въпроса. В кой град се намира къщата музей на поетесата Петя Дубарова? Боби. Бургас. Бърза реакция и верен отговор. 10 точки в червената банка. Разбира се, никой никога няма да разбере причината Петя да сложи край на живота си. Но е факт, че това се случва след като училищното настоятелство решава да й намали поведението заради един развален брояч в бирената фабрика, в която тя е била изпратена да работи заедно с своите съученици. Боби! Лебед за 10 точки. Добре, ето го и въпрос за 10 точки в сфера Лебета. На коя държава е бил кандидат за президент? Генерал Александър Лебед, Боби? На Русия. Верен отговор. И още 10 точки в червената банка. Какво би допълнил още за генерал Александър Лебед? Генерал Лебед загина при самолет на катастрофа или вертолет, или нещо се разби и така. 99-та година мисля, че беше кандидат. И 95-та със Селцин бяха кандидати. 95-та. Нека ви кажа въпроса до край. На коя държава е бил кандидат за президент генерал Александър Лебед през 1996 година? Тогава той се класира трети на президентските избори в Руската федерация. Но на втория тур подкрепя Борис Елцин и веднага след изборите става помощник на президента по въпросите на сигурността. Боби, так сме с теб. Лебед за 20. Добре, ето и последната 20-ка, първи кръг. Колко на брой са братята на Елиза, превърнати в диви лебеди? Боби? 7. Не са 7. Втори, трети, четвърти шанс. Павчето? 11. Цели 11. Ми това е верният отговор и 20 точки летят към синята банка. Колко на брой са братята на Елиза, превърнати в диви лебеди, в едноимената приказка на Андерсен? Така, Павче, ти отново си спечели правото да избираш следващата сфера и за колко точки? Висша мода 10. Добре, да затворим и последната десетка. Готова ли си за висша мода? За кой холивудски актьор е била омъжена Синди Крауфорд? Бой! За Ричард Гиър. Верен отговор и 10 точки. Червената банка. Атрактивната двойка сключва брак през 1991 година и се развеждат близо 4 години по-късно. Боби, 2-40 и 4-5-ички. 40 от штрихи, штрих от миналото наше. 40. 40. Добре. Ето който е въпроса в штрихите от миналото наше. Кой закратко управлявал български владетел? Протеже на Михаил VIII Палеолог, напуска с бягство трона, задигайки цялата царска хазна. Боби? Иван Стефан. Грешен отговор, Бобка. Втори, трети, четвърти шанс. Кой е бил този наш владетел? Вели? Ивайло. Не, Ивайло. Трети, четвърти шанс. Хубава въпрос за 40 точки, да не? Как?
Аз ги прибирам тези 40 точки, а името на този наш владетел е Иван Асен III. След тази позорна постъпка, дори неговия покровител Михаил VIII дълго време отказвал да го приеме. Иван Асен III прекарва живота си в Мала Азия. Той успява да се качи на престола с помощта на войските на Михаил VIII Палеолог. След разпространения се слух за смъртта на Ивайло. И когато обаче армията на Ивайло се появява пред портите на Търново, царското семейство се спасява с бягство. Продължаваме отново с Борис. Последна четириска или някоя петичка. Недовършен живот за 5 точки. Добре, почваме да затваряме сфери. Недовършен живот. Вокалист и основател на коя грънч група? Боби. Нирвана. Верен отговор и 5 точки са в червената банка. Точно така. Въпросът до края звучи така. Вокалист и основател на коя грънч група беше американецът Кърт Кобейн на Нирвана. Популярността на Кобейн и неговата група е толкова голяма в началото на 90-те години, че те са определени като гласът на поколението X. Поколението X следва поколението на Бейби Бума и приблизително включва американците родени между 1965 и 1980. Боби? Штрих от милото наше за 5 точки. Добре, затваряме и тази сфера. Ето го въпрос за 5 точки. Коя е първата жена премьер в нашата история? Боби? Ренета Енджова, служебен министър 94-та година. Пореден верен отговор и още 5 точки в Шампионската банка. Тя е назначена за министър-председател от президента Желю Желев и е начело на служебен кабинет от 17 октомври 1994 година. Като колко продължава мандата на това правителство, Боби? До 29 декември 1994. 2-3 месеца. Точно 3 месеца. Прав си. Останаха 3 въпроса в 2 сфери, Боби. Лебед за 40. Хайде да отворим и последната 40-ка. Лебед. За коя руска балерина през 1905 година композиторът Михаил Фокин създава балетното соло «Умиращия лебед»? Павчето. Майя Плисецка. Не, Майя Плисецка, мила моя. Втори, трети, четвърти шанс. Боби. Анна Ахматова. Анна Ахматова е втори грешен отговор. Трети, четвърти шанс. Добре, прибирам тези 40 точки. А верният отговор е Анна Павлова. Тя завършва Имперското балетно училище в Санкт-Петербург. И през 1906 година тя става прима балерина на Имперския балет. А до 1914 нейната популярност до толкова се разраства, че тя започва самостоятелни турнета из цял свят. Боби, две последни сфери. Висша мода или лебед? Висша мода за 5 точки. Добре, затваряме и тази сфера. С избухването на коя война? Коко Шанел затваря своята модна къща? Боби! Втората столна. Втората? Да. Точно тя е и още 5 точки в червената банка. Връзките на Коко Шанел с германски офицер по време на нацистската окупация опетняват репутацията ѝ и дори има съмнение, че тя е работила за немското разузнаване. След затварянето, Коко Шанел се завръща в света на модата едва през 1954 година. Да видим какво става с нашата висша мода, наречена първи кръг в последния печели. Боби е начало с 55 точки, следван от Павлина на второ място с 40, на трето е Васко с 20. Вели още не се е записал, за жалост, но пък е ни 5 точки още са в играта, Вели. Така и така твоята игра приключи, но пък поне на тръгване да си ги вземеш, да не си съвсем без нищо. Къде обаче ще отидат точно тези 5 точки, ще стане естествено ясно веднага след нашите реклами. Останете с нас и ще разберете. Пет точки са в сфера Лебед. Да видим кой ще ги приюти тези 5 точици. Ето го и въпроса. Във форма на подобяваща коя латинска буква летят при миграция лебедите? Боби? Буквата е В.
Верен отговор. Ве като верен отговор и 5 точки летят към червената банка. Боби, Васко, Павлина, вие продължавате към втори кръг, а с Вели, за жалост, трябва да си вземем виждане. Аз се радвам, че беше при нас. Благодаря ти за смелостта. Надявам се, си тръгваш с усмивка. Благодаря и за това. Пожелавам ти една прекрасна вечер, Вели. Имай повече време за любимите хора. И се радвай на живота. Благодаря. Хубава вечер от мен. Довиждане. Довиждане. Ами усещането след предаването наистина е несравнимо. Определено има адреналин в играта и човек се забавлява. Препоръчвам на всички зрители на БНТ и не само да участват в играта «Последния печели». Чувството е несравнимо, гарантирано. Ето ни във втори кръг, скъпи играчи. Тъй като Борис е с най-висок резултат, той получава правото да стартира втори кръг. А всички въпроси аз ще ви задавам на нашата видеостена с помощта на видеоматериали от фонда на Българската национална телевизия. И така, Борисе, да видим какво ви е приготвил компютъра като сфери на познание за втори кръг. Кино, личности, спорт, музика. Боби, как стартираме втори кръг? Личност за 50 точки. Личности, ето го и видеото. Здравейте! От метеорита до пилона съзнамето на Рожен, българският политически живот през седмицата не претърпя бурни промени. Как се казва водещата на предаването «Говори сега», която видяхте в откъса? 50 точки. Боби? Аделина Банева. Мине е тя. Втори, трети шанс. Добре, ще ви кажа. А това беше Майя Костадинова. Тя попада в екипа на Българската национална телевизия през 2021 година, когато стартира и предаването «Говори сега», на което журналистката е водещ. Боби, следващ избор. Спорт за 50. Спорт за 50. Добре, ето го и видеото. Аз съм така оптимист от всякъде и смятам, че ще успеем да минем групата и след което да спечелим всички мачове, които са във Варна. Срещите във Варна са ново изживяване за Николов, но той вярва, че публиката в морската ни столица може да помогне на отбора в предстоящите двубои. Така, Борис, слушаме твой отговор. Александър Николов. Александър Николов? Да. Верен отговор и още 50 точки в червената банка. Въпросът звучи така. Какво е малкото име на волейболиста с фамилия Николов, когато видяхте в откъс? Верен отговор. Александър. Крушата не пада по-далече от дървото, както са казали мъдрите хора. А защо го казвам това ли? Защото освен, че визуално си прилича с своя баща, легендата Владо Николов, той е и една от най-обещаващите млади надежди в волейбола. Така че стискаме му палци. Да надмине постиженията на своя татко. Боби, следваща сфера за колко точки? Спорт за 30. Оставаме в спорта. Ето го и видеото за 30 точки. Прибрах се вкъщи и казах на майка ми, че искам да игра с тия уреди. Всъщност уредите ме грабнаха от първи момент. Последствие през толкова много години състезателна кариера, кой от тези уреди те беше любим? Ами те се меняха във времето, но най-устойчиво си остана лентата и тя си ми остана и най-силният уред, бих казала, и любимия уред. Това ли е най-грациозният уред? Ами да, това може би зрителите могат да кажат, че е най-красивият уред, поне за да го гледаш отстрани, но е и най-трудният уред. Отново Борис. Невяна Владинова. Браво. И от художествена гимнастика, разбираш. Верен отговор, 30 точки в червената банка. Ето го е въпроса. Коя е тази бивша гимнастичка? През 2019-та участието на Невяна в световното първенство по художествена гимнастика в Баку е последното в нейната кариера като гимнастичка. През есента на 2020-та е поканена от Илияна Раева да заеме длъжността втори вице-президент на Федерацията по художествена гимнастика, която изпълнява и до днес. Борис, е следваща сфера. Спорт за 80. И затваряме тази сфера. Моля, видео за 80.
Успя да спечели 3 златни медала на Европейското първенство за юноши и девойки в Белград, но освен това се превърна в първия българин с световен рекорд. Никога до момента българин в каквото и да е състезание, дали за юноши, дали за девойки, дали за мъже, жени, за каквото и да е, никога не е постигал световен рекорд. Той успя да счупи световния рекорд на 400 метра свободен стил. Дали пък Борис не реагира прав? Слушам те. Това е една голямата надежда на българското плуване. Петър Мицин. Аплодисменти за Борис! Шампионска игра във втори кръг. За кой наш състезател по плуване при юношите се говори в репортажа, който видяхме? Точно така, за Петър Мицин. Той е само на 17 години. Има 3 европейски медала за 200, 400 и 800 метра. Свободен стил. С тях той поставя един световен рекорд и един европейски рекорд при юношите. И се класира за участие в Олимпийските игри до година. Така че стискаме му палци. Той е и световния шампион за юноши на 400 метра свободен стил тази година. Медал, който заслужено извоюва в Нетания, Израел. И така, Боби, продължаваме напред. Затворихме спорта, сега на къде? Личност за 80 точки. Връщаме се при личностите. Да. Ето го и видеото за 80 точки. В залата имаше голяма група албанци. В Чехия има в Карлови Вари албанци. И след прожекцията дойдоха при мен и казаха: госпожа Пева, много развълнувани, много ви е хубав филм, много... но виждате ли колко ние сме толерантни албанците, а не като сърбите, те ти искаха да ви гледат. И аз и тази надежда оставих, така че не ги осъждам, не ги усмивам, аз съм балканка. Какво е малкото име на режисьорката, Боби? Адела Пева. Адела. Верен отговор! И 80 точки са в червената банка. Ето го въпроса до края. Какво е малкото име на режисьорката с фамилия Пеева, която видяхте в откъса? Верен отговор – Адела. В интервюто тя говори за документалния си филм «Чия е тази песен?». Адела Пеева тръгва по следите на мелодия, която винаги е мислила, че е българска. Но в последствие се оказва, че на много места на Балканите я разпознават като своя. На песента има, между другото, и много имена. В България тя се нарича «Ясен месец вече изгрява». И е известна като химна на... Странджа. На Странджа, точно така. Боби, отново сме с теб. Лично за 30, да затворим тази сфера. Затваряме тази сфера. Ето го и видеото. Но искам да се върнем много години назад. Едно от най-големите имена в българския рок, Кирил Маричков, написа биографична книга. Добър вечер. Добре. Тя се казва «На прага на времето». Игра на думи от 2 класически песни на Щурците. Сега да чуем малко от едната, «Вкусът на времето». Внимавайте, връщаме се в началото на 80-те. Солена коса на времето. Боби! Надявам се да питате за Бойко Василев. Аз се надявах, ама... Е грешен отговор. Така, втори и трети шанс за Васко и Павлина. Ето го въпрос. По повод коя годишнина на Щурците Кирил Маричков издаде книгата «На прага на времето»? Павлинка? 40-та годишнина. Грешен отговор. Васко, всичко е в твоя ръце. Пас. Пас. Да. Добре. А верният отговор е 55-та годишнина. Кирил Маричков споделя в интервю, че написането на тази книга му отнело 3 години. И в началото той изобщо не е искал да се занимава с такова трудоемко начинание. За да пресъздаде историите, той ползва своите бележници, които води от 1969 година насам. Книгата излиза на бял свят, благодарение и на редакторката Веселина Паскова. Така, продължаваме напред с Борис. Затворихме 2 сфери, останаха кино и музика недокоснати. Кино за 50. Хайде да влезем в киното.
тези два абсолютно титанични актьори. Обожавам и Брендан Глисън и Колин Фарел. И всъщност Фарел прави всъщност ролята. Той най-вероятно ще бъде номиниран. Не знам дали той трябва да вземе, защото още не сме гледали Китът на Дарън Аронофски, където имаме потенциално страхотен Брендан Фрейзър. Но тези двамата са наистина урок по актьорско майсторство. И разбира се, тук драматургията е ключова, за да мога това нещо да се случи. Откъде са баншите? Според заглавието на филма, за който се говори в откъса. Едно такова завъртяно ирландско име. Така като гледам, тия 50 точки летят към моята банка, за което ви благодаря. А верния отговор е. Баншите са от Иниширин. Филмът е номиниран за 9 награди Оскар. Но не успява да получи нито една. А банши в заглавието е взаимствено от ирландския и фолклора на други келтски народи. Според легендите, те представляват свръхестествени същества от женски пол, чието нощно крещение или плач предизвестява смърт на член от семейството, на този, който ги е чул. Продължаваме напред с Борис. Кино за 30. Оставаме в киното. Ето го и видеото. Какво правиш тук, бе? Вместо да вървиш с мен, да видиш как ги ойдордисвам, ти се моташ насам натам. Уф, 100 души приредих. Ти знаеш какво нещо е живота. Никой няма да те покани да седнеш на масата. Трябва сам с зъби и ногти. Кой актьор видяхте да... Павлина? Кирил Костадинов. Кирил Костадинов, да. Грешен отговор, точно така. Втори, трети шанс, Боби. Кирил Господинов. Рангел Лели. Господинов. Да, ти носи 30 точки. Това е верният отговор. Въпросът до края звучи така. Кой актьор видяхте да изнася монолог в откъса? Верен отговор. Кирил Господинов. Кадрите, които видяхте, са от филма Баш майстора на море. Боби, следваща сфера. Затворим сферата кино с въпрос за 80 точки. Оставяш си музиката за десерт. Ето го и последният видеоматериал в кино. Колко коней е мотор? 15 кони и 8 магарета. Магаретата са за заден ход, нали? Що не ни поводиш? Руплане! Хайде, идвай! Няма път! Павлина, изпревари момчетата. Браво! Слушам те. Мисля, че това е филмът Ралежите се раждат без будли. Ами не е този филм, Павлина. Втори, трети шанс за Васко и Боби. Ето го и въпрос. Как се казва първата част на филма с деца на море? Давате ли ми тези 80 точки? Бите. Благодаря ви. Верният отговор е Делфина. Втората част е озаглавена Фотолюбител, където жертва на децата става кой? Георги? Парцарев. Чичо Манчо, снехте! Емблематични филми и емблематични реплики. И така, Боби, дойде време за твой десерт. Откъде ще го подхванеш? Чуем една хубава музика за 50 точки. Нека да чуем нещо хубаво за 50 точки. Фактически аз си основах. Едно ли е, две ли? Успях си с един лут инженер да го накарам да закупи апаратури. Става дума 71-ва година, когато всички гледаха е така, както ти гледаш. Дали, да ти казвам. И тогава групата я събрахме сравнително лесно. Валди Тотев беше пианист. Той нямаше никакъв домашен инструмент. Имаше само едно пиано. Имаше едно обновяване в един момент. В коя група съпровождаш е Емил Димитров? Павлинка. Фактор. Че кога Фактор е съпровождал Емил Димитров, бе, Павлинче? Втори, трети шанс. Ето го просто до край. В коя група съпровождаш е Емил Димитров е свирил Веселин Тодоров? Преди да основе група Фактор. Борис. Златни струни. Грешен отговор. Васко, всичко е в ръце. 50 точки за вас. Благодаря. Групата се казваше Синьо-белите, Васко. Миналата година Веселин Тодоров и Росен Елезов създадаха документален филм за група Фактор. Озаглавен
срещу времето, който и БНТ излъчи. Боби, пак сме в музиката с 30 или с 80? 80 да ги мислим. Добре, няма да ги мисли. Колеги, видео за 80. Това е, да, това е поредния ни, как да кажа, проект заедно. Аз много обичам да работя с българи. Целият екип е български, както на песента, така и на видеото. И да показваме, че и тук можем да правим неща, които да не са с някакви гигантски бюджети, но да изглеждат. Да, ами това отдавна според мен е нещо като комплимент, особено за твоята музика, че парчетата могат да изглеждат по различен начин, казваш. Не с някакви огромни усилия, а те пак да изглеждат не, като... Не, с големи усилия, но не с много сериозни бюджети, това да казвам. Как се казва новата песен на Рут Колева, която излезе в началото на тази година? Видеото е заснето в музея на минното дело в град Перник. Добре, май още ни 80 точки летат към моята банка. Тя моята банка е бездънна, така че няма проблем. Благодаря ви още веднъж. А верният отговор е Energy. Стискаме палци на Рут в нейната кариера, която отдавна мина пределите на нашата страна. Сега някой трябва да стиска палци на Васил. Тези 30 точки да попаднат в неговата банка, ако иска да играе в трети кръг. Къде обаче ще отиде точно тези 30 точки? Естествено ще стане ясно веднага след рекламите по БНТ. Останете с нас. Ние се връщаме веднага. Преди рекламите останаха 30 точки в сфера музик. Ето го и последното видео за днешния втори кръг. Колеги! Красив роман е любовта, написан без начало и без край. Започне ли, чете се цял живот? Не си ли чела до сега, любима моя, още този роман? А, Павлина, ти не реагира. Васил и той, Борис ви изпревари всички. Борисе. Васко, ти знаеш ли отговора на този въпрос? Никакова представа. Нямаш представа, добре. Чакай, Бориско, как ще ми отговори? Много ми е интересно. Христо Кидиков. На това видео ти отговаряш Христо Кидиков? Да. И това е верният отговор. 30 точки съм в Шампионската банка. Кой певец видяхте в откъса? Да, големия Христо Кидиков. Една от най-известните песни на Христо Кидиков е Хей, живот! Здравей, здравей! Музикантът заобичва старите градски песни от своя баща, който в свободното си време свирил на китара и мандолина. Боби и Павлинка, вие поемате към трети кръг, а с Васко трябва да си вземем довиждане. Хареса ли ти играта? Да. Оставаш с нас, макар и откъщи, нали? Задължително. Аз ти благодаря, че беше при нас. И аз благодаря за покана. Има и много време за любимите хора. Благодаря. Аз ти пожелавам хубава вечер и аплодисменти за Васил. Очаквах да бъде такава конкуренцията в лицето на шампиона, който в момента играе. Нямах стратегия. Видях от другите участници как по-скоро трябва да се реагира. Но може би за някой друг път ще имам готова такава. Интересен двобой ще се получи в трети кръг. Борис 360, Павлина 40. Няма проблем. 40 на 360 е никаква разлика. Ако направиш печелившия избор и късмет е с теб, шансовете ти никак не са за пренебрегване. Да видим обаче преди това какво ви е приготвил компютъра като сфери на познание за трети кръг. Принцове и принцеси за луната, балади с принос към науката, аристокрация и най-добрите в тениса. Павлинка, какво избираш за себе си и какво би предложила на Борис от тези сфери? Аз като типична жена ще си избера принцове и принцеси. Добре. Да, а на него предлагам с принос към науката. Добре, да видим обаче кои принцове и принцеси ти предлага тази сфера. Твоята първа минутка в сфера принцове и принцеси започва сега. Какво е името на най-малкия син на принц Уилям Уелски? Пас. Кой е авторът на романа «Принца и просика»? Марк Твен. Верен отговор.
първа в линията на унаследяването на престола, в коя държава е принцеса Леонор де Бурбон? Пас. В кой анимационен филм главен персонаж е принцеса Елза от Арендел? Замръзналото кралство. Верен отговор. От репертуара на кой наш дует е песента Малкият принц? Дони Мутил. Верен отговор. В кой град при атентат загива Франц Фердинанд? Сараево. Верен отговор. Какво е заглавието на книгата с мемуари на принц Хари, излязла тази година? Пас. Какво е името на кучето, приятел на Закс и звездния принц от едноименния филм? Бенджи. Верен отговор. На кого е сестра принцеса Лея в сагата Междузвездни войни? Пас. В какво животно е превърната 13-та годеница на принца в едноименния филм на Иванка Гръбчева? Магаре. Верен отговор, Магарица! Браво, последната секунда. Верен отговор. 4 паса в ръцете. Боби, готов ли си? Готов съм. Какво е името на най-малкия син на принц Уилям Уелски? Джеймс. Грешка. Луи. Първа в линията на унаследяването на престола, коя държава е принцеса Леонор де Бурбон? Белгия. Грешка. Испания. Какво е заглавието на книгата с мемуари на принц Хари, излязла тази година? Резерният. Правилен отговор. На кого е сестра принцеса Лея в сагата Междузвездни войни? Анакин Скайуокър. Грешен отговор. На Люк Скайуокър. Само един верен отговор при пасовете. Първият спринт на Борис. Готов ли си? Готов. Сферата е с принос към науката, а твоята първа минутка започва сега. Кой учен е автор на научния труд Обща теория на относителността? Алберт Айнщайн. Верен отговор. В коя европейска столица е роден Алфред Нобел? Стокхолм. Верен отговор. Кой руски учен първи описва условния рефлекс? Павлов. Верен отговор. Кой български кардиолог открива шестия сърдечен тон? Пас. Какво е малкото име на създателят на закона на Ом? Пас. За създател на коя наука е считан древногръцкия учен Ератостен? Пас. За всепризнат експерт, по кой род човекоподобни се счита Джейн Гудол? Пас. Кой учен пръв дефинира закона за всеобщото привличане? Нютон. Верен отговор. На кой учен е кръстен връх Атанасов Нунатак на остров Ливингстън? Джон Атанасов. Верен отговор. Кой философ е автор на книгата Критика на чистия разум? Кант. Верен отговор, последната секунда. Каква игра прави Борис? Отново 4 паса. Като отидат при Павлина. Връщаш жест. Да. Готова ли си? Да. Кой български кардиолог открива шестия сърдечен тон? Кирков. Грешка. Неговото име е Иван Митев. Какво е малкото име на създателя на закона на Ом? Пас. Георг е неговото име. За създател на коя наука е считан древногръцкият учен Ератостен? Не знам. Става дума за географията. И последния пасовен въпрос. За всепризнат експерт, по кой род човекоподобни се счита Джейн Гудол? Не. На шимпанзетата. Ай. Борис успя да си дръпне отново 60 точки от твоята банка, така че почти не са се променили нещата след първия спринт. Павлинка, всичко е в твоя ръце отново. Най-добрите в тениса за мене. Добре. Играеш ли тенис? Не. Сега ще имаш възможност. Да, да поиграя. За Луната. За Борис. На Борис. За Луната. Да отива на Луната. Добре, Павлинка, да се стягаме за кортовете. Да. Твоята втора минутка в сфера най-добрите в тениса започва. Сега, коя е единствената българска тенисистка, печелила турнир от големия шлем? Маги Малеева. Грешка. Мани, Мануела Малеева. Мануела. За кой бивш номер едно в тениса е омъжена германката Штефи Граф? Андре Агаси. Верен отговор. Какъв е по националност тенисиста Рот Лейвър? Пас. В кой филм Уил Смит играе бащата на сестрите Винас и Серина Уилямс? Пас. Кой трикратен шампион от Уимбълдън излежа присъда за финансови престъпления в Великобритания? Пас. На колко олимпиади е играл Григор Димитров? Нула. Грешка. На две. Лондон и Рио. За коя държава се състезава бившата номер едно Жустин Енен? Франция. Грешка. Белгия. Кой тенисист е наричан краля на Клея? Пас. На кой бивш номер едно е посветена биографичната книга Федеграфика? Федерер. Верен отговор в последната секунда.
И последния въпрос. Какъв е по националност тенисиста с прякор? Жокера. Той е сърбин. Става дума за Ноле Джокович. Отново 4 паса. Боре, готов. Готов. Какъв по националност е тенисиста Род Лейвър? Австралиец. Австралиец. Верен отговор. В кой филм Уил Смит играе бащата на сестрите Винас и Серена Уилямс? Български знам как се прежда. Кинг Ричард. Казва се методът Уилямс. Кой трикратен шампион от Уимбълдън излежава присъда за финансови престъпления в Великобритания? Моят семейник Борис Бекер. Борис Бекер. Верен отговор. Кой тенисист се наричан кралят на клея? Рафаел Надал. Рафа Надал. Верен отговор. Ето, че дойде време и да се качваме на луната, Бой. Готов ли си? А твоята втора минутка започва сега. През кой месец Нил Армстронг става първият човек стъпил на луната? Юли. Верен отговор. Какво прави луната според заглавието на едноименната песен на Нети? Спи. Верен отговор. Как се нарича второто пълнолуние в рамките на един календарен месец? Новолуние. Грешка. Нарича се Синя луна. В кой роман на Жул Верн гигантско оръдие изстрелва героите в орбита? Пас. Коя група издава албума The Dark Side of the Moon, тъмната страна на луна? Pink Floyd. Верен отговор. Кой режисьор на трилъра Горчива луна? Пас. Кой е композиторът на соната за пиано номер 14, по-известна като Лунната соната? Лудвиг ван Бетховен. Бетховен. Верен отговор. Кой е авторът на романите Луната залезе и На изток от рая? Джон Стайнбек. Верен отговор. На коя рок група е песента Цвето от луната? На БТР. Верен отговор. Кой изпълнява главната роля във филма Лунен пътешественик? Пас. Майкъл Джексон. Каза пас вече. Пас, пас. Така че съжалявам. Паса отиде при Павлина. Така че го подарък. Така, Павче, готова ли си? Да. В кой роман на Жул Верн гигантско оръдие изстрелва героите в орбита? Пас. Той се нарича От земята до луната. А кой е режисьор на трилъра Горчива луна? Не знам. Нарича се Роман Полански. И последния пасов въпрос. Кой изпълнява главната роля във филма Лунен пътешественик? Майкъл Джексон. Майкъл Джексон, ти носи 10 точки. Павлина, предишното предаване, финалиста в последната минута направи страхотен финален спринт. Почти 10 от 10. Играта е в полза на Борис. Но пък това ти е последната минута. Така че, Павлинка, всичко е в твоя ръце. За финалните спринтове останаха балади и аристокрация. Какво избираш? Балади за мен, аристокрация за Попи. Добре, играем. Да. Твоята последна минутка в сфера балади започва. Сега, балада за кой наш град има в репертуара си групата Диана Експрес? За Ямбо. Грешка, за Пловдив. Кой пианист пръв изпълнява инструменталната композиция балада за Аделин? Пас. Кой наш писател е автор на повестта балада за Георг Хених? Пас. За кой филм Уитни Хюстън направи кавър версия на песента I Will Always Love You? Бодигард. Верен отговор. В кой град е роден войводата, възпят в Ботевата балада Хаджи Димитър? Пас. Добре. Балада за Гунди и за кой друг наш футболист пише Наско Джорлев? Котков. Верен отговор. Коя група изпълнява баладата Nothing Else Matters? Металик. Верен отговор. Кой наш поет е автор на стихотворението Балада за комуниста? Пас. Коя певица представи България на Евровизия с баладата Growing Up is Getting Old? Това беше Виктория, Вики. Десети въпрос звучи така. Коя група изпълнява баладата Hey Jude? Beatles. И отново 4 паса. Боби, готов ли си? Кой пианист пръв изпълнява инструменталната композиция балада за Аделин? Ричард Клайдърман. Ми точно така, верен отговор. Кой наш писател е автор на повестта балада за Георг Хених? Скочи му главата. Пас. Аз ще подсета, казва се Виктор Пасков. Пасков. В кой град е роден войводата, възпят в Ботевата балада Хаджи Димитър? Сливен. И Сливен, разбира се, града на стоте войводи. Верен отговор. И последния пасовен въпрос. Кой наш поет е автор на стихотворението Балада за комуниста? Веселин Андреев. Верен отговор. Има една опасност, Павлин, че само при три верни отговора Борис да те занули. Но да видим как ще се справи Борис с аристокрацията. И така, Боби, твоята последна минутка в днешната игра, или по-скоро спокоен
ход към 14-та ти победа започва. Сега, какво е малкото име на селската девойка, която Дон Кихот нарича Дулсинея? Дотобосо. Грешка. Алдонса се казва. Кой болярин е убиец на цар Ивана Сен Първи? Иванко. Верен отговор. Крал на коя държава е бил дядото по майчина линия на цар Фердинанд? Първи. Фердинанд Първи. Италия. Италия. Грешен отговор. На Франция. Кой немски барон е известен като разказвач на невероятни истории и приключения? Мюнхаузен. Верен отговор. Какво е малкото име на първородния син на принц Хари и Меган Маркъл? Пас. В коя пиеса на Бърнард Шоу бедна цветарка е представена като изтънчена аристократка? Пас. Кой е композиторът на оперетата Царицата на Чардаша? Имре Калман. Верен отговор. От коя държава произхожда придворният танц Менует? Франция. Верен отговор. В кой филм Ан Хатауей играе принцеса на измислена страна Женовия? Справи го. Дневниците на принцесата. И десети въпрос звучи така. От кой роман е героиня аристократката графиня Череша? От приключенията на Лукчо. Два паса. Шанс да не си тръгнеш на нула, Павлина. Готова ли си? Да. Какво е малкото име на първородния син на принц Хари и Меган Маркъл? Пас. Неговото име е Арчи. И втория въпрос. В коя пиеса на Бърнард Шоу бедна цветарка е представена като изтънчена аристократка? Не знам. Пиесата се нарича Пигмалион. Пигмалион. Вау! Павлинка, каква е твоята оценка за играта? Аз съм много доволна, щастлива, че стигнах до трети кръг. Не очаквах изобщо. Имаш абсолютно право да събереш любимите хора и да започнат празненствата, защото днес ти беше финалист, което автоматично значи, че ти си тръгваш като победител от днешната игра. От мен приятна вечер и ти благодаря още веднъж, че беше при нас. Довиждане, Павлинка. Не ми достигна това първо, че настоящия шампион наистина е много знаещ. Мен и притеснението ми изигра лоша шега, но след предаването се чувствам прекрасно. Много съм доволна от себе си, не очаквах да стигна чак до трети кръг. Просто много съм доволна. 14-та победа, Борисе. Докъде смяташ, че ще стигнеш? Е, аз се лягваш устарея. Но няма проблем, ако трябва, ще изчакаме до следващия ти рожден ден, защото всеки път кажеш, аз съм на 48. Все още. Да изчакаме момента за рождения ден, да кажеш, вече съм на 49. Но, днес мисля, че се забавляваше повече от предишния епизод. Така е. Боби, събери любимите хора и да започнат празненствата. И не забрави, следващия епизод отново Червената банка ще те очаква. А това беше всичко от нас за днес. Оставям ви в ръцете на Българската национална телевизия и по света и у нас. Аз съм Орлин Горанов и ви желая спокойна и приятна вечер.